Добър ден, уважаеми господи и господе. Добър ден, мили приятели, добър ден, деца на деня. Благословът като послание, човекът да познае Божията човечност и да изведе своята божествена човечност. Благодаря. Аз благодаря на всички ви, на тази администрация, която е поела отговорността да се буди едно голямо чувство на благодарност, което земята и небето получи като дар за своето предназначение, че България е набелязана страна и че нейният син не може да бъде никога забравен. Преди 129 години, днешния ден, мъглива София и в студена София върви една каруца. След нея едно куче. След нея няколко зъбтиета. Това е всичко. Така са погребани няколко белязани личности в световната история. Единици, които времето не може да забрави, а историята не може да ги отмени. Така е погребан голямият композитор. Така са погребани тези, които имат вечни имена. Моцарт, Шумън, българският Левски. Дори не е скръбно, уверявам ви. Когато знаете как да умирате, вие сам зидате своята бъднина. Този, който знае как се умира, той не може да не остане вечен. Така направи и Христос. Някой поискаха в грижата си да му отнемат голгофската пътека. Някои искаха да спрат разпятието му, а в грижата си, ако искате, да му спестят страдания, без да разбират, че няма страдания, има развитие. Един от разбойниците му казваш, хайде, ти който спасява светът, защо не слезеш? Хулиха го по улицата. Синедрионът се изправи срещу него и му каза, ти, който си толкова смощен и властен, защо сега не покажеш? Искаха да го свалят от кръст. Надигаха се хулниците и в личната му душевност, но той каза, аз искам да направя лично битие и ще трябва да изходя Голготския път. Аз искам да раздам себе си на света, за да направя социално битие. Това е разпятието ми. Аз трябва да дам моята майка. Аз трябва да подаря моя ученик. А тук аз трябва да намеря онази вътрешна сила, с която трябва да отволя камъкът на Ариматейската гробница, за да направя възкресение. Това беше Левски. Тогава няма защо да се учудваме, че Левски беше монах. Няма да се очудваме, че това, което искам да ви кажа, Левски не е предадам. Не е важно до историческите издигвания, нито в археологиите, нито добра грижа, нито пък своеволието на дядо Вазов, което каза един поп го предаци. Защото дядо Вазов беше казал, че един куршум плесна боте в челото, а ние си знаем, че не го плесна турски куршум. Идеята на големите личности не е да правим митологичност. Че самите са митология, но в никакъв случай хипербола. Аз много лесно мога да ви кажа биографията на Левски. Биография има всеки. Родил се, изходил известен път, оставил някакво поколение или не. И издали му свидетелство за погребение. Не, това не е
Биографията е битология. Характеристиката е социология. Характеристиката е битие. Точно това не прави Левски. И когато аз винаги ще благодаря на Господа за този дар, който ни е дал да благодат над българската земя. Един човек, който беше, както го казва той, аз, Васил Левски, в Карлово роден, от българска майка, юнак аз е роден. Той не крие, че е юнак. Под юнак ние не разбираме сегашните борци, които им дават златни, сребърни и тем подобни огърлия. Не, ние разбираме юначност, но в никакъв случай хипербола, която се даде на крале Марко. Вижте, Левски няма хиперболи. Той не скача от Пирина на Хемус. Той не развързва три синджира роби. Той направи 250 комитета. При него няма хиперболи. Защото по всички знаем, че крали Марко са би заедно с турците и срещу сърбите. Не. Когато става въпрос за сърби, Васил Левски ще ви каже чудесната фраза в писмото му. Когато двама сърби отидат в Индия, бъдете сигурни, че Белград ще обяви Индия за своя колония. Не съм видал по-трезва будност в идея на отговорност, когато прави история. Левски прави история. Левски изгрежда социалната пирамида на българската будност. Левски споделя една от големите идеи, която безспорно нашето възраждане в лицето на църквата направи в 1860 година, това, което го няма в културата на другите народи, които са били роби. Когато ние правим битка за църковна независимост, ние си възправихме срещу църковният водач на Цариградската църква, патриархът, който е на нашата църква. И поискахме и изпяхме възхвала на уробителя. На уробителя ни даде екзархия. И докато Раковски призва беше срещу борците на църковната независимост, изведнъж става тяхен поддръжник. И Левски като детето на Раковски, след това споделя идеята за дуализма. Идея, която Найден Геров подхранва. Идея, която след това Стамбулов, след освобождението отива да я търси. Защо? Заради голямото предназначение да не разкъсаме България, която за жалбата на нашия народ и историческата ни покруса, ние получихме освобождение на нея и свобода на България. Това беше голямата трагедия. Но поставете си какво прозрение. Идеята за църковна независимост, като се отказваш от лъжливия покровител, наречен, разбира се, коварната патриаршия, и пееш възхвала на уробителя ти, с идея да запазиш целостта на това, което църковната независимост геополитически определи границите на България. Не е важно, че ние постигнахме. Важното е какво прави личността Левски, какво прави институция, без да я имаме. Ние нямаме църковна институция, имаме служители, които правят институционни дела. Каква идея на прозрението, каква нескрита благодат. И тогава чак ще разбираме от българска майка юнак аз роден,
не щях да съм турски и никакъв раб. Значи, кое е онова, което лежи в тази личност? Идеята за свобода. И никакъв раб. И на никого. Тогава човек ние можем да разберем, защо този човек, който почти 9 години прави монашество с отиване и връщане, хвърли разното без да откаже църква, без да се отрече от Бог. Сменя му царя, сменя пътя, но не сменя истината в пътя. Това, което каза Христос преди него, аз съм пътя, истината и живота. Кой беше пътя? България. Кой беше царят му? Жертвите. Кой беше съвестта му? До плеста. Това беше битие. Това е голямата тайна на Левски. И тогава, когато искаме да го изведеме, ние ще трябва да го изведем от едно историческо минало. Имаме ли го? Имаме го и то наситено, дори пренаситено в идеята за жертва. Имаме ли в края на краищата една голяма идея, националното ни съзнание в идеята за жертвата? Имаме ли една историческа съвест? Така той прави този велик триъгълник, за да ни предостави идеята за свобода. Аз съм се възхищавал от някои много странни поведения и така както е споменато и в поканата, и така както уважаемата госпожа рече за 13-то писмо от него говори. Аз не мога да ни го сложа. Защото това, което съм извел из историята ни, в нейните далечини и в нейната бъдност като даденост, това е прозрение и предназначение. Това е Левски. Наистина съм срещал опонентите. Защо не сложите ли кого си? Защо не сложите Ботева? Коя е добродетелта? Има добродетели, които нямат измеримост. Смирението е добродетел, който не може да бъде измерена никога. Защо? Защото само смирението не е обидело Господа и съдбата. Но ако аз сега да направя съпоставка, примерно с Ботева или с някои от другите наши, и крани малко, па никога не мога да го поставя, аз трябва да кажа, че този човек никога не можеше да изрази фразата, която Ботев каза, злобно се съвсем злобно отжива. Което моралната ви стойност е по-малко от битиейната ви жертва. Вие тогава не можете да извършите подвиг с доблест. Да не говоря за другите неща, защото аз поставих въпроса пред историс. Попитайте Левски, защо не потърси Ботев. Защо Централният комитет го изпрати да събира пари, а не го прати в България да прави окръг. Но това не е проблем на дискусии. Ние говорим за една личност, която има ли место да ни бъде в 13-то писмо. Не. Не само има место. Той дори е тронова личност, защото това, което му остави предшественика в лицето на един аспарух, който дойде тук с идея за държава и земя, която трябва да направиш територия. Славените имаха земя, но нямаха територия. Аспарух дойде в сърцевината на Византийската империя и не само взе земя, която направи територия, но направи държава, която почти 200 години
Византийската империя не можа да я победи в Гърция. Затова и заугли удари с Киевска Рус. Така, този белязан Левски Василий е роден в 1837 година. Този Васил Левски е разпнат, разбира се, на днешния ден, т.е. извинете, разпнат, а обесен. Такава е и мотивировката за присъдата в 1873 година. Не е проблем на мистика да видите нумерологично, че и двете крайни цифри на раждане и на смърт правят великата десетица. Тази личност носи белегът. И тогава вече ние можем да кажем наистина ли? Личностите имат бройни дни. Бройни дни. 37-73. Насиите безспорно имат белязани дни. Държавите имат исторически дни. Това е Левски. Личността с броените дни, с които трябва да изгради онова, което е историята, много голямо предназначение, това, което много понякога ме вълнува. Защо не можахме да разбереме, че имаме робство не защото имаме казан, а защото трябва да дадем възможност на Европа да спрем инвазията, те Европа да прави цивилизация, защото тя култура се краде от Гърция. Това са големите неща. Разследи си тази личност, наречена Васил Левски, хвърля расото, намята тогата на свободата и тръгва. Аз мисля, че повече от вас знаят трагедията на първата легия и трагедията на втората легия. Особено на втората легия, в която той е един от седемте, които са задържани и малтретирани в сръбският затвор и в сръбската държава. Той е с прозрението за поведението. Ние извеждаме битка, ние отиваме с всичката си жертвеност, както за свободата на сърбите, така и за свободата на гърците, а когато дойде нашата битка, те не пратиха нито един човек. Затова той има констатации, затова той пише писма за поведението им. Затова е огорчен. И затова, когато Централният комитет му препраща парадните борци, като Димитър Общи, той го отказва. Набелязаната личност на Ангел Кънчев е в пригръдките му. И поведението на Ангел Кънчев освети прозрението на Левски. Защото при първата необходимост на жертвата Ангел Кънчев отиди, а при първата необходимост за жертвата Димитър Общи разкри цялата битка, която води Васил Левски с тези 250 комитета. Историческата бъднина. И с какво друго? Представете си този човек до каква културна, вътрешна будност е имал. Макар че минава няколко обучения в това, което наричаме основни култури. Минава и едно училище за свещеници. Но все пак, великата тайна, времето е у нас и ние сме във времето, е това, което Христос беше казал. Аз и Отца сме едно. И не случайно е казано, че тези така наречени байновци на него гледаха като на свидец. И не случайно, ако трябва да търся оправдание, наистина не е предаден. Или той не можеше да отиде отвъд Дунава,
Първам, защото го нямаше вече странчета да ми дава без пари по една чорба. Второ, какво ще прави човекът, който остави тук толкова с комитети? Нито пък можеше да отиде да се крие при своите байноци, които го счита за светец в идеята на жертвата. Оставаше му само едно да избере какринската голгота и безспорно да поеми обесването. Това е най-великото вътрешно достоинство, за да спре разрухата на изградената народна воля за битка. Имаше ли опит? Да, той беше бунтовник. Той беше знаменосец. Той имаше всичката подкратка на изградената в битка за свобода личност, която беше минала от обикновения четник, знаменосецът, до официалните преговори, които правише, до благословията на своя духовен и идеологически баща Раковски, до избранничеството и прозрението му да не приема парадните личности. Това направи Левски. Жали да го поставяме в културните взаимодействия, след това е в моралните стойности. Знаете ли кое ме учуди в неговата биография? Учуди ми, че когато се събирали пари на добродетелната дружина за учредяването, вече и фигурирането на това, което след това наричаме БАН, Книжовното ни дружество. Представете си една държава без институция държавна, една държава без институция, ако щете още църковни. Има книжовно дружество, което е БАН. И той е имал 20 франка и ги извадил и ги е пуснал в касата на книжовното дружество. Знаете ли, купнежа за знания? Купнежа за знания може да ви накара като Адам, дори пред своя сътворител да идете ябълката на знанието, па нека ви обявява за грешници. Това е изумителното в този човек. Не се спре пред нищо. А да не говоря за тези нравствени добродетели, че когато си е купил за един грош или пет гроша халва, пише го в малкото му тефтерче, да, халва за пет гроша. Няма да говоря за тези осморъки крадци, които сега наследихме. Не. Представете си, що за морално поведение има като вродена даденост. Това е и кръвта на българина. Аз не говоря за кръвосмешенията, аз говоря за дадености. Говоря за това, което българинът по същина е изграждал. И точно тук ме очудвало тази изключителна добродетел, този син на Гина Караиванова и на Иван Кунчев. Другото е да го наредиш къде учил, как го правил, как са го довеждали до това, което може да се каже човешката будност в търсението на своята собствена божественост, знаейки животът, който му е вложил като дихание сътворителят, това, което учителят му и молитвенника в търсението на свой божествен път му е оставил в душата. Левски не направи семейство, но го освети. Знаете с каква жертва монахинята, или т.е. момата, която след това стана монахиня, пожертва за него средствата си, за да бъде опериран. А той освети идеята за семейството, без да направи дом, защото имаше един единствен дом. Това беше България. Знаете ли зрелостта? Да живеете с идея за свобода.
с едно име, което благословено бе казано от големият, така както казах, скитник и пилигрим, какъвто е Паисий и който ви казва, чрез върнато минало изграждай достойно настояще, за да правиш бъднина. Имали сте царе, имали сте патриоти, имали сте велика държава. Защо трябва да ви дам категориите на Аристотел или предшествуването на душите на Платон? Не, вие сте имали. А що сте имали? Върнете си, събудете се от тази вечна потреба. Съзнание за живяно достоинство, за изградена доблест, за изграден храм. И коя е силата му, когато хвърля ляст? Че отива във всеки храм, където ще прави дом, където ще прави комитет и прави достойно ест. И какво прилага в клетвата? Евангелие и Христос. Несмутение пред бъдната отговорност, свободата над всичко. И когато отива в Централният комитет и сварва твиличието на нашата битка отвъд България, русофилите, дуалистите и революционерите. Това е личността, която нямаше там место, а знаеш и какво трябва да си прати. И за това, там, когато в емигресията се свари стари и млади, винаги ще има консерватизъм и винаги ще има предвара в пробудата. Когато не можете да намерите достатъчно енергия, за да освободите себе си от консерватизъм, вие ставате апологети на традицията, която в моя труд съм е кръстал убийца. Не в този смисъл, а в смисълът, че когато постоянно се повтаряте, вие мълчаливо споделяте това, което се нарича убийственост на неприходната настоящност. Тук Левски направи най-великото си прозрение и премина, така ако мога да кажа, границите на удобството на емиграцията. Огъна, в живата жерава, това, което нашите нестенарки правиха на времето и гряха върху огъня на огнището свобода. Той отиде в една уробена България и игре върху жеревата за свобода. И тогава бих казал, наистина ли в идеята ми за 13-то безсмъртни българи, аз можех да кажа, че какво? Че ние искаме да изградим един всемирен дом, едно светилище дом, в която и гладният за идеи и за хляб да намери пристан, а историческата ни съвест да ни бъде смутена в лековерието, че се гради непризнателност. Ето това беше Левски. Това беше Левски. И зато и когато поиска от своите си, тогава те му дадаха името демонът на империята. И знаете ли се с какво особена удовлетвореност говорих по този въпрос, че нашата история след освобождението не поиска ревизия на процеса, както в неговата процесуална същност, така и в неговата приложена наказателна формула. Не поиска, ако ние махнем
прозвището демона на империята, кого ще имаме? И аз съм възхитен от прозрението на държавниците. А сега всеки бъде да се реабилитира в недостоинството си. Това е, което ми е радвало. Разбира се, винаги съм бил смутен, че още 51-ва година той беше непразнуван. Защо? Защото не беше утопист социалист. Защото не беше комунар. А беше по-голен. Едва в 1990 година, мисля, че в началните още месеци, той бе върнат като тържество на признанието, въпреки тази мъгла, която наричам преднамерена заблуда, да не го връщаме, защото е огледала. Разбира се, тогава си позволих 67-ма още година с няколко студенти да отидя на паметника му и да сложа цветя. Той не беше нито социален утопист, нито комунар. Ето защо, когато му идва времето, освободителите ни, т.е. нашето възраждане, този човек, който е дал стотинките от джоба си да направи Академия на науките, му изградиха паметник и в 1895 година се откри този голям паметник. 1895 година. Заловиха го на 27 декември, втория ден или третия ден от коледните празници тогава, както казах, на Къкрънското ханче. Ще продължават споровите дали е предаден, за мен и не разбили се. Ще продължават спомените наистина ли се е закачала връвта му. Защото един от последните трудове и това не ни позволява. Защо? Ние не бива да го лишаваме от избрания път. Тук вашите бързи клии, когато не учават от него, вашия комитет иска да го вържи, за да не отиде в Ловеч. Защото знаят или са пресетили, че този човек се е избрал Голгота. Разбира се, както знаете, никой не е могъл да го спре. Нито можеше да бъде гостен отвъд Дунава, нито укрит в плевните на своите комитетски хора. Той трябваше да влезе в безсмъртието си, защото смъртта е единственият знак и бъдещето добродетел да имате безсмъртие. Какво прозрение век и нещо преди това? А сега страхът и представете си до каква степен този човек е съден, както се казва, по правилата, които въобще не са правила. Нямате процесуален процес, нямате обвинителен акт, нямате защита, макар че е съден по модернизираното шериатско правосъдие и е съден с законът, който е от 1858 година в Турската империя, съден е по член 55 и 56. И знаете ли какво е казано? Казано е така. Споменате дякон Левски да бъде осъден на смърт чрез обесване. Те не са разбирали величието му, а то се криеше в това, че той не се скри зад никого. Не му трябваше
нито завесата на Йерусалимският храм, нито стената на плача, нито ефтината парадност на Гарибалдовият борец, наречен Димитровщи. Аз съм сам. Няма други. Можете ли да си представите избрания път, как се това защитава в последователност да направи добродетел смъртта? Това е големия човек. И за той, а своята изповед ще каже: Отец Тодоре, споменавай ми като дякон, като дякон Левски. Видите ли, че той ни отрече Христос на себе си? Като дякон споменавай ми и искай ми прощение. А те ставаме като дякон споменавай. Това е големец. Това е неизмеримият Левски. Другото е това, което хлебоустието или елементаризма на социалното небитие, когато тронува безбожие, а той е молитвеник. Когато му натрапват личност, който той не иска да приеме. Затова този човек има, както казах, тези големи дачи. Рождението, залавянето, декември 1872 и 19 или 6 февруари 1873 година. Тогава той помоли изповедника си, а след това го виждаме как и на каруца, в мъглива утрен и студена, едно куче и няколко заптията го съпровождат в незнаем град. Могат да си бъдат спорови къде и какво е, но на това бисило ние направихме една велика мистерия, венчахме го, както казвам, за единствената невеста, която си беше избрал този човек. Тя имаше само едно име, наричаше се България. Това бе невестата му. Всичко друго е това, какво е една социология, може да отреди, но обидното е, когато една идеология ви отрежда социално место. И ако в нашата история има беди, ако в нашата история има непризнание, то се дължи на това, което наричам идеология и това, което може с много лека ръка да каже, опитът си на идеология да стане религия, когато ни е дадено от Божий пратеник, че е само обсебване на човека. Тя създава това, което наричам социално, колективно мислене, а Христос направи най-голямата тайна да създаде личност, когато рече или му казаха на него, ето майка ти, братите ти чакат. Той рече, тези, които слушат Словото на отца ми, те ми са бащи и майки, не кръвта. Това направи Левски. Затова да кажем и този път, който избре. И този ултар, който можем да наричаме, че кръвта е паметта на един народ. И в края на краища
жертвата е едно негово възкресение. По този начин ние можем наистина да ви прочита Блиана на Левски. Разбира се, той е неизчерпаем, когато трябва да говори за него. Блянат на Левски е следният. Ние сме хора и искаме да живеем човешки. Да бъдем свободни с пълна свобода. Вижте, няма илюзии в него. С пълна свобода. Защото аз продължавам на труда, че не получихме освобождение, но не и свобода. С пълна свобода в земята ни, там, дето живее българинът, в България, Тракия и Македония, па и каквото и да е, каквато и да е народност, да живеят в този наш рай, ще бъдат равноправни с българина във всичко. Има ли някой да е направил такова програма и сега? След 129 години ние говорим за малцинства, ние даваме привилегии, но привилегии, които са спекулации от едната и от другата страна, или се ползват за спекулации, защото веднага побързаха някой да поискат промяна на Конституцията с правото на човешки свободи като личност да станат малцинствени проблеми. Ето. Има ли някой да се сравни с тази будност на идеолог, на социолог? На съвест пред България. Всеки. Там. При това, където живеем. Блянат. А в писмото си се пише. Раковски ми каза, не избирайте за цар българин. Избирайте някои от европейските големи двори. Никога от балканските народи. Тежко ви и горко, ако този бъдеш цар на България, бъде от Русия. Това ли ни е прозрение? Това ли ни е откровението на Йоанна, дадено от Христос? За да знаем отговорността си пред един зидан унтар от тези свещени ръце и от тази плътност на жертвения човек, изговорена в слово, блямна България. Това е голямата тайна. И защо ни е страх да го празнуваме? Точно заради това аз криво огледало не съм срещал. Но криви образи в огледалото на историята има. Това е Левски огледалото на съвестта ни. Това са законите на съвестта. И този човек преди 129 години. Аз не мога да си представя идеята на вътрешното смирение. Не си е позволил да обиди нито Господа, нито отредената му съдба. По-голяма благодат българската история не е имала, макар че съм служил още 12, избранници, както казах, на прозрението ми и предназначението, защото е на идея на Борис като покръстител. Е това, което след това, както ви казах, следва да извърши, да създадеш репрезентативност, за да не оставиш една островна държава сред една християнска общност, макар че ние носихме религия, много по-възвишена от всички митологии и изповедания. Това бе голяма стойна. Или когато искам да кажа за война,
велик проводник, наречен Паиси, или когато искам да кажа за оная майка, жертвеница, каквато е баба Тонка. Нямат равни. И за дарението да имаш пенсна майка. Светът няма родена личност, нито митологически образ, който тогава рече, а днес в доктрината си път на мъдростта наричам, че човекът е един Бог в развитие, а той преди това в кървава песен беше изложал Бог и България, единство, двойна плът. Няма в световната история някой да е направил плътта на земята ти, на тази територия, плът на Бог. А това е наистина голямото прозрение, че плътта може да бъде удовлетворена, а не отричана. Така, аз ще браня Пенчо в редиците на 13-то безсмъртни. Ще искам това, което пред централното ръководство на кметовите в България, където им предложих тази идея за дом-светилище. Съжалявам, че господин кметът не мога да го видя. В идеята ми за изграждането на това, за създаването на фундация, за отреждането на место, където 13-то безсмъртници могат да бъдат не предмет на поклонение, а на признание. Поклонението е станало добър фалшификатор вече на добролетие. Признанието е вътрешна същност, в която съвестта няма да ви позволи да лъжете. Това, което Левски не можеше да понася. Така, детето на Иван Кунчев и на Гинова, Караиванова, братът на още двама брата и две сестри, само че едната почива твърде рано, остава само една, беше обречен като пратеник и със своята обреченост постави тайната, че България е определена в предназначение да даде на света култури. Това е Левски за мен. И аз наистина с това, което винаги съм казвал, има една строфа, че дай ми, родино моя многолика, твоята воля като кремък яка, огнилото на бунта, който извика искрата на пожара и всяка страст на твоята плът чаровна, която като икона в къщен храм ще целувам с обид синовна, дори когато на света остана сам. Поклон пред това светилище необятно пожертва. Благодаря.